Сега ще ви покажа един много интересен експеримент с балон. За целта ни трябват един кибрит, една свещ и два балона. Взимаме една клечка от кибрита и палим свещта. Взимаме единия балон. И той се пука. Взимаме и другия балон. И него го пълним с вода. Отново палим свещта. Взимаме балона и го приближаваме към свещта. Както виждаме, той не се пука. Можем да видим, че леко е почернял тук. И следователно, изводът ни е, че когато водата е на края на балона, тя не позволява той да се спука.